Колко от вас вярвате, че животът е кратък? Де факто какво имаме? Имаме последно време, имаме животът е кратък. Такъв случай, след като живеем в последно време и животът е кратък, какво правим? Какво правим? След като живеем в последно време и няма вече време като време, вие вижте събитията, войни, глад, земетръси. Вие виждате от всякъде, че той идва. И не само. Животът е кратък. Хора умират на по 20, на по 10, на по 5, на по 4, на по 30, на по 50. Словото казва в Псалм 90, ако не се лъжа, Моисей го казва, да, дните на живота ни са 70 години, или ако има сила 80 години, но гордостта им е труд и мъка, защото бързо преминават и ние отлитаме. Въпреки, че Моисей казва, че живота е между 70 и 80, където има сила. Обърнете внимание. Дори хора не достигат до тези години. Значи живеем в последно време. Животът е кратък и ние въпреки всичко си позволяваме да клюкарстваме, да съдим, да мразим, да лъжем, да вършим грехове. Сякаш имаме още 150 милиона години на земята. Да беше така? Ама не, нали? И кой е излъганият в случая? Дяволът или ние? Животът е кратък и времето е последно. И най-големите губищи хора са онези, които не знаят как да спечелят благоприятното време. Най-големите губищи хора са онези, които си позволяват да използват живота си за глупости, вместо мъдро и разумно да инвестират в Христос. И Моисей казва, годините ни летят и ние отлитаме. Те преминават и ние отлитаме. Днеска е с тебе на сватба, утре го няма. Животът е кратък. И е много важно как инвестираш всеки твой ден, как го харчиш. Животът е точно като пари. Имаш ги и утре вече ги нямаш, понеже не си знаел как да ги запазиш. Животът, дните, годините са точно като чаша вода. Излееш ли я, не може да върнеш водата в чашата. Колко от вас се сещате за тази история, където Исус го изцелил, 38 години беше на постелката? Колко от вас знаете тази история? Ще скъсявам историята. Той получава изцеление и се радва човека, понеже Исус го изцели. Но това, което никога не се е върнал в животът му, бяха тези 38 години, които е лежал на постелката. Какво от това, че получаваш изцеление? Слава на Бога! Кажи слава на Бога! Изцелението е от Бога, разбира се. Но нека ти кажа нещо. Бог няма проблем да ти изцелява. Той има проблем с това, че не знаеш как да си запазиш изцелението. Бог няма проблем да ти удължи годините на земята и да ти даде добър живот. Той има проблем за това, че ти не знаеш как да си запазиш тези години и този живот. 38 години никога не са се връщали в животът му. Понякога хората се радват, защото получават някаква нова кола, нова къща и забравят, че са изгубили години. И забравят, че ако си заминат от тази земя, няма кой да живее в тази къща. Хората забравяме, че живеем в последно време и че имаме кратък живот. Мога ли да ви задам въпрос? Мога ли? Какво ще направите с времето, което ви остава? Не бързате да ми отговорите. Какво ще направиш, ако знаеш, че ти остава една година?
Какво ще направиш, ако знаеш, че нямаш много време? Просто си заминаваш. Какво би направил, ако ти остава 1 година? Какво би направил, ако ти остават 5 месеца? Какво би направил, ако ти остават дни? Какво би направил, ако знаеш, че нямаш много време на земята? Би ли го инвестирал в публичен дом? Би ли инвестирал в клюкарство, съдене и омраза? Хубаво е. Правилни са отговорите. Но ако проверите живота си, вие ще видите, че повечето от времето, което ви остава, вие не го използвате правомерно. Разбирате ли какво ви казвам? Времето е ценно. Времето е ценно, много е ценно. Дори времето това, което в момента се намираме, няма да го има повече. Това няма да се върне никога. И не се знае дали аз някога ще се върна тук. И не се знае дали ти ще бъдеш тук някога, някъде. Така че времето е толкова ценно. И моят въпрос към тебе е, какво правиш или какво ще правиш, ако знаеш, че ти остава много малко? Какво бих аз направил, ако ми остава малко време? Няма да дам пример с тебе. Какво бих аз направил? Номер 1, бих потърсил Бог за прошка. Колко от вас сте сигурни, че вашите взаимоотношения с Него са окей? Колко от вас сте сигурни, че Бог е ваш приятел, освен Господ? Колко от вас сте сигурни, че сте в добри взаимоотношения с Бога? Ако аз знам, че ми остава малко време, бих потърсил първо Бог за прошка и за корекция. Номер 2, бих потърсил Бог за взаимоотношение, да бъда сигурен, че съм сигурен, че Той е мой Бог и аз съм Негов син. Защото само за това, че идвам на църква, не ме прави Божи син. Защото на църква могат да дойдат всички. Така ли е? Казах, така ли е? Само защото вярваш в Бога, това не те прави в добри взаимоотношения с Бога, понеже и демоните вярват в Бога. Само защото вярваш в Бога и идваш на църква, не ти дава гаранция, че ти имаш добро взаимоотношение с Бога. Затова ако на мен ми остава малко време, бих потърсил Бог за прошка и бих потърсил Бог за взаимоотношение, да видя всичко окей ли е. Номер 3, бих започнал с прошка към семейството ми, ако ми остава малко време. Защото днеска има битки в семействата. Мъж срещу жена, жена срещу мъж, деца срещу родители, обратно, бунт, раздяли, проблеми, сериозни непростителност, снаха срещу свекърва или битката, знаете за какво става въпрос. Ако ми остава малко време, говоря за мене, а вие просто си вземете поука. Ако ми остава малко време, бих взел време със семейството ми да седна и да си оправим отношенията. Ако трябва да си простим, ако трябва нещо да се уреди, понеже ако утре си заминавам, ще бъде твърде късно без прошка. Не дейте да бъдете длъжници на никого, така ли? Тук не става въпрос само за финанси. Ако дължиш на някого извинение и ти не го дадеш, ако дължиш на някого прошка и ти не я дадеш, заминава си на небето. Словото казва, че Отец няма да ти прости. И какво се случва? Отиваш на небето и работата е спукана. Нищо, че 40 години си в църква, редиш столове или пееш или проповядваш. Ако на мен ми остава кратко време, бих потърсил Бог за прошка, бих си оправил отношението с Него, бих седнал със семейството ми да си оправим взаимоотношенията. За да можем най-после да разберем, че враговете не сме си ние. Ние сме семейство. Врага е онзи, който иска да раздели семейството ни. Така че, ако на мен ми остава кратко време, бих седнал и бих поискал прошка от семейството ми
и бих тръгнал да направя всичко възможно да бъде добре на семейството ми. Защото утре може да бъде късно. Ако на мен ми остава кратко време, ще търся хора, които съм наранил. Ще търся и ще поискам прошка и ще давам такава. В Матей 6 глава, 14 и 15 стих се казва, защото ако вие простите на хората прегрешенията им, Той небесния ви Отец ще прости на вас. Но ако вие не простите на хората прегрешенията им, Той, вашия Отец, няма да прости вашите прегрешения. Представяш ли си? Инвестирал си в църква, в християнство, вярваш в Бога, правиш разни неща, които ти си правиш, ти си знаеш. Обаче наранил си този, наранил си онзи, говориш срещу онзи, постоянно. Между другото, колко от вас знаете за онези групички? Вика, на група сме, молиме се, а те клюкарстват. Колко знаете за тия християнските групи? Говориш, плюеш срещу този пастор. Идва време, обаче твоето време свършва. Твоето време свършва, просто свършва. Или Господ ще дойде, или ти ще го изпревариш. И срещаш се вече с живота. И живота, запомнете, той ще задава въпроси. Поиска ли си прошка от този, когото си обидил? Разбирате ли за какво става въпрос? И Словото казва, Отец няма да ви прости. След като няма да ви прости, какво случва с вас? Просто отговорете си сами, не ме питайте мене. Хора, страшничко е да знаете. Какво аз бих направил? Казах ви, номер 1. Ще потърся Бог за прошка, ще си оправя отношенията с Него. Бих седнал при семейството ми и да си оправя отношението с семейството ми. Бих направил всичко възможно да търся хората, срещу които съм говорил. Колко от вас знаете, че Бог не е лъжец? Ако вие простите и Отец, след като човек е починал и не можеш да си имаш прошка от него, какво се случва? Животът е кратък и времето е последно. И какво ще правиш, ако знаеш, че ти остава много кратко време? Разумните използват дните, годините и живота си и часовете си, които им остава, разумно за Господа. А неразумните използват дните си за клюкарство, за лъжи, за съдене, за омраза, за всички разни неща. Дори използват Фейсбук да плюят срещу някого. Но времето е кратко. Колко време ще живееш на тази земя? Колко? Нека да ви кажа, в подсъзнанието на човека има някаква фантазия на лъжа, че сякаш нема страшно, утре пак ще дойде. Нема страшно, утре пак ще дойде. Но така са си казали онези, които вече ги няма. Не ли така? Един ден също ще се случи и с тебе. Може би ще кажеш, утре съм на работа, подготвям се алармата. Алармата звъни, обаче няма кой да стане. Не говоря съвсем сериозно, Боже, никой от нас няма застраховка. Никой от нас не е застрахован. Ние всички искаме да живеем дълго, не ли така? Колко от вас знаете, че е нормално да кажеш, Господи, искам семейството да бъде добре, децата ми да живеем, да не умрем. Нали така? Преди малко сме го декларирали. Няма да умра. Но нека да ви кажа нещо. Мога ли? Колко от вас искате да живеете дълго на земята? Окей. Друг въпрос. Защо искаш от Бог дълъг живот на земята? Не ми отговаря, просто ти си отговаря на себе си. Защо искаш дълъг живот? За да го прахосваш с клюкарство? За да го прахосваш с омраза? За да го прахосваш да изневряваш на жена си или на мъжа си? Защо искаш дълъг живот? За да печелиш пари, да се гордееш и да кажеш, че по-добър милионер от тебе няма? Защо искаш дълъг живот? Ако можеш да увериш Бог, защо искаш дълъг живот, тогава вярвам, че Той ще ти даде. Но ако живота, който искаш от Бога, го искаш, за да нараниш тялото на Бога, не вярвам, че Бог ще ти даде дълъг живот. Животът е кратък и времето е последно.
Какво би направил, ако ти остава много малко време? Нека да ви кажа нещо. На всички нас не ни остава много. Дори в момента никой от нас да не умре, докато дойде Господ, той ще дойде много скоро. Пак нямаме време. Дори докато дойде Господ, някой от нас ще го изпревари. И пак няма да имаме време. При всички положения времето ни е кратко. Не е ли така? Кажете ми. Тогава какво би направил с времето, което ти остава? Задай си, това са много ценни неща. Инвестирай в Бога, инвестирай в семейството си, инвестирай в любовта на Бога, инвестирай в святостта на Бога, инвестирай в онова, което не се пропилява. За да можеш да чуеш един ден, на малко си бил верен, над много ще поставя. Какво аз бих направил, ако ми остава малко време, и на мен ми остава малко, защото все пак съм на 53 години, ако трябва да живея до 70, не са много, нали така? Не са много. А пък в крайна сметка и Господ идва. От всякъде времето не е достатъчно. Какво аз бих направил? Бих потърсил Бог за прошка, бих си оправил отношението с Него, бих започнал взаимоотношения с семейството си, да си простим, да се оправим, да си помогнем, за да оставим добро наследство след нас. Ще търся хора, които съм наранил. Аз ще ги търся, ако съм ги наранил. Ще си поискам прошка. Искате ли да ви покажа прошката на смирените? Моля те да ми прости, защото аз съм виновен за това, което се случи в твоя живот. Поемам отговорността, наранихте, моля те, съжалявам. Горделивия каза, прости ми, ако съм ти съгрешил. С две думи, нищо не съм направил. Бих си поискал прошка, защото ако не получавам такава или ако не давам такава, отношението е в проблем с Бога, между теб и Бога. Чувате ли ме? Защото Бог обича да задава въпроси. И Той няма да спре да задава въпроси, когато се явим пред Него. Можем да го видим това в Библията. Има го и във вашите Библии. Битие 3 глава 9 стих. И Господ Бог повика човека и му каза, къде си, Адаме? Когато свърши времето ни, ще се явим пред Него и Той ще ни пита, къде сме били на земята и какво сме правили? Къде си? Бог обича да задава въпроси, да знаете. Той е най-добрият по въпросите, които задава. Адаме, къде си? С две думи. Не си на правилното си място. Не, че Бог не е могъл да го намери. Бог знае всеки къде се намира, нали знаете? Но явно той е отишъл там, където обикновено се срещаше Бог с Адам. И Адам го няма, той се крие. Някой от вас се криете зад неща. Дори неща за Бога. Не си мислете, че може да се криете само зад светски неща. Може да се криете и зад набожни неща. Зад неща, които правите на Господа, за Господа, в името на Господа, без Господа. В Битие 3 глава 13 стих. И Господ Бог каза на жената, какво е това, което си сторила? Бог ще задава въпроси на небето. Той ги задава и днес, и сега. И дори в момента чрез мен. Какво си сторила? Жено на мъжа си. Какво си сторил мъжо на жена си? Какво си сторил, човече, на твоя пастор? Какво си направил, пасторе, на твоята църква? Бог пита въпроси, Той няма да спре да задава въпроси, защото тези въпроси донасят отговори. И тези въпроси могат да ти помогнат да промениш курса на твоята вечност някъде, където ще я живееш. Вижте, всички хора на земята, които някога са умряли, те не са се изпарили. Всичко това, което Бог създава, включително и ангелите, които станаха демони в лицето на Люцифер, никога няма да умират. Нито един човек, който е умрял преди 2 или 50 хиляди години, или преди Втората световна война, никой няма да се изпари. Всички ще живеят вечно. Въпросът е къде? Едните ще живеят в небето,
с Господа в Неговата любов и в Неговото присъствие. Други ще се мъчат в огненото езеро. Не си играйте с огъня. Не си играйте с огъня на греха. Не можеш да се играеш с огъня и да не миришеш на дим. Не можеш да се играеш с огъня и да не се опариш. Господ задава въпроси и Той не е спрял. И ще ги зададе и на небето, когато го срещнем. Изход 4 глава, 2 стих. Тогава Господ му каза, какво е това в ръката ти? Помните ли? На Моисей. Какво е това в ръката ти? Нека да ви кажа, Бог се интересува какво имаш в ръката ти. Знаете ли защо? Защото това, което е в ръката ти, това ще използваш. И веднага ще ви дам пример. Саул имаше копие в ръката си и го хвърли срещу Давид. Давид имаше арфа и я използва да бъде добре на Саул. Това, което е в ръката ти, това ще използваш. Затова Бог е попитал Моисей, какво е това в ръката ти? Сякаш Бог не вижда. Чакай малко. Преди това Бог вижда и казва, обувките са мръсни, а пък не вижда какво е в ръката му. Това е предизвикателство. Какво е в ръката ти, Моисей? Ами, тояга. Какво казах? Хвърли я долу. Кажете долу. Когато той хвърли тоягата долу, излезе змия от нея, знаете ли? И Моисей не е знаел, че има змия в тоягата си. Много надарени служители не знаят, че имат змии в призивите си. Затова това е една пророческа картина, която Бог му е казал, хвърли я долу. Защо? Да изкарвам змията от призива ти. Ако не позволите надарени вашите призиви да бъдат хвърлени пред нозете на Господа и Бог да ви изкара змията някъде в бъдеще, това ще ви изиграе много лоша роля. Мога да ви покажа, че тази тояга по-късно става Божия жезъл. Вече не е тоягата на Моисей, а е Божият жезъл на Господа. И когато морето беше пред тях, а отзад египтяните, Бог му каза, защо се молиш към мен? Бог му е казал. Защо викаш към мен? Знаете ли какво правят християните? Когато трябва да действат чрез вяра, те се молят. Когато трябва да се молят, те се опитат да действат чрез вяра. Не разпознават сезонните времената. Но каза, вземи Божия жезъл и го насочи към морето. Ако жезъл не беше реформиран, а просто беше тоягата на Моисей с змията, знаете ли колко ще се отвори морето? Сега, виждате ли защо е важно, когато Бог ти пита какво имаш в ръката си, да го признаеш, да го хвърлиш долу, Бог да го реформира? Сега разбираш ли също защо е важно какво имаш в ръката ти? Защото това, което имаш в ръката ти, това ще използваш човек. Това, което имаш в ръката ти. Днеска едните християни имат в ръката си арфа и докато свирят, помагат на тялото Христово да се чувства добре. Други имат в ръцете си тесли, разни оръжия, които през 2 минути наръгват хората. Това, което имаш в ръката си, това ще използваш. С това внимайте, че Бог задава въпроси. Битие, 4 глава, 6 стих. И Господ каза на Каин, защо си се разсърдил и защо е помрачено лицето ти? Виждате ли, че Бог обича да задава въпроси? Ей, защо си помрачен? Защо лицето ти е помрачено? Какво се случва? Нека да ви кажа нещо. Лицето показва какво е сърцето. Лицето ти показва какво се случва в сърцето ти. Ето защо, когато тръгна да се моля по принцип, тръгвам да се моля за някой, аз търся вяра в лицата ви. Вярата има лице. Търся вяра и там отивам. Не, че си избирам красавци или красиви. Търся вяра в лицата ви. Разбирате ли за какво става въпрос? Така че Бог зададе въпрос на Каин. Защо? Защо? Когато лицето ти е помрачено, това е защото се случва нещо в сърцето ти. Или омраза към някой, или нещо демонично се случва в твоя живот. Така че внимавайте, понеже Бог задава въпроси. Битие 4.9 и Господ каза на Каин, къде е брат и Авел? Приятелю, Бог ще те пита един ден, къде е брат ти?
Бог ще ти пита един ден къде е сестра ти. Бог ще ти пита един ден къде е семейството ти. Бог ще ти пита един ден къде са хората, които съм изпратил в твоя живот. Какво направи с тях? Помните ли отговор на Каин? Че аз да не съм пазач, да си гледа работа. С две думи, той си е мислил както се държи с брат си, така ще се държи и с Бога. Някои хора си мислят, че както се държат с хората около себе си, така ще държат и с Бога. Приятели, това е Бог. И знаете ли какво направи Бог с Каин? Първо Каин беше напуснал Божието присъствие и стана скитник. Скитник. Да бъдеш скитник без посока. По-добре човек да умира, отколкото да бъде скитник, понеже когато нямаш посока, ти живееш на празно на земята. Битие 4.10. Какво си направил? Гласът на кръвта на брати вика към мен от земята. Приятелю, когато убиваш някого, брат, сестра, приятел, днеска не се убиват с оръжия. Днеска хората убиват с думи. Докато ти убиваш някого, докато ти нараняваш някого, без значение под каква форма, той си тръгва наранен и плаче някъде. И едвам събира сили да се моли и да вика към Бога. Ти някъде се кефиш и се смееш, че добре си го наредил. А шефа на живота наблюдава отгоре. И Бог така прави в живота на човека, че ви променя позициите. Него горе слага, тебе долу слага. Когато виждаш някого отгоре, идва време, когато ти започваш да гледаш човека отдолу. Какво се случи? Бог е справедлив. Понеже живота е кратък и времето е последно, как използвате годините и животът си е много важно, понеже Бог задава въпроси. Къде е, брати? Кръвта на Авел викаше, което говори, че кръвта говори. Чувате ли ме? Кръвта викаше към Бога за отмъщение. Кръвта викаше към Бога за отмъщение. Бог задава въпроси, приятели. Еремия 1 глава, 11 стих. Бог му каза, какво виждаш, Еремия? Виждате ли, че Бог задава въпроси? Така че много е важно, приятелю, какво виждаш в YouTube. Младежи, много е важно какво виждате. И не само младежи. Знаете ли, че има и семейни. Семейни. Има си жена, има си мъж. Очите му гледат други неща в YouTube. Какво виждаш, Еремия? Петко, Сашо, Джоро, Катеринке, какво виждаш? Внимавай какво виждаш, понеже Бог наблюдава живота ти. Животът е кратък и времето е последно. И ако ти остава малко време, как ще използваш това време? Може ли да си представиш да гледаш порнография и също това време Бог идва? Какво правиш ти? Не. Може ли да си представиш, Бог идва, докато ти в момента разкървавяваш някой твой брат, сестра или семейство ти? Представи си, че в момента Бог идва и ти си в изневяра. Спиш с някой или спиш с някой. Представи си, че крадеш и лъжеш. Докато Бог идва. В 3 царе, 19 глава, 9 стих, там влезе в една пещера и пренещува там, говори за Илия. И ето Господното слово беше към него и му каза, какво правиш тук, Илия? Илия, какво правиш тук? Знаете ли, че ще отговаряме пред Бога за нещата, които правим, които не са ни дадени от Бога? Тоест, Бог те вика, тук ти отиваш там. Той ти казва, стой там, ти отиваш някъде другаде. Знаете ли, че понеже животът ни, нашия живот, принадлежи на Него и затова ние трябва да питаме шефа на живота, Господи, къде ме виждаш, с кого ме виждаш, какво искаш да направя? Разбирате ли за какво говоря? И Бог му каза, какво правиш тук, Илия, с две думи, твоето място не е тук. Мога ли да ви бъда искрен? Мога ли? Да. Знаете ли, че някои от вас не успявате, понеже сте в грешните места? Неправилно място. Не е задължително да бъде грешно място като грях. Някои от вас не можете да постигнете целите си, намеренията, това, което Бог има за вас, понеже стоите там, където Бог не ви вижда.
В Лука 6 глава, 41 стих. И защо гледаш съдчицата в окото на брат си, а не усещаш гредата в своето око? И защо? Бог задава въпрос. Защо? Защо си губиш времето, като не ти остава много да го харчиш за съдене? Защо? Бог задава въпроси. И ще продължава да задава. Лука 6:46. И защо ме зовете, Господи, Господи, и не вършите това, което ви казвам? Колко от вас, особено ромите ние, Дева, тук е камера, тук е камера, тук е камера. Но само от куплета до припева. Свършва ли куплета и припева, не искаш да умираш? Що се смеете? Понеже е вярно. Тук е камера, дева, от куплета до припева. Свършва ли припева и куплета, не искаме да умреме. Даже сме заети. Господ ти казва, ела, не, заеца. Абе, нали ще да умреш? Не. Абе, нали си... Абе, беше готов да умреш, пък си заеца. Нали? Смешно е, обаче е вярно, не ли така? Чуйте какво казва. Защо ме зовете Господи, Господи? Знаете ли, че Бог е издигнал Словото си повече от името си? Обаче други преводи казват, че Господ е издигнал Словото си колкото името си. Това не е вярно. Знаете ли защо са го превели така? Понеже са го превели християни. И те си казват, да не се грешаваме. Как така той си издигнал Словото повече от името си? Да! Той е издигнал Словото си повече от името си. Знаете ли защо? Като не ме пита, няма да ви кажа. Понеже Йоан казва, в началото бе и Словото бе. Значи той издигна себе си над името си. Който говори, че да кажеш Господи Исусе е много лесно. Я кажи Господи Исусе. За тебе ще умирам. Това е в песента, нали? Айде сега обаче да го живееш. Виждаш ли? Да кажеш и да живееш са две различни неща. Затова Бог е издигнал Словото си повече от името си. И затова Господ казва, защо ме зовете Господи, а не правите това, което ви казвам? Приятели, мога ли да бъда честен с вас? Знаете ли, не знам дали знаете, обаче вече ще го знаете, ако не знаете, че статистиката в България за християните, ромите като цяло, като християни са повече от българите в България. Говоря като християни. Ромите, ромската християнска общност е повече от българската. Което е един плюс. Кажи един плюс. Но има 10 други минуси, понеже не са качествени нещата. Ромите сме точно като вестника. Бързо се палим и бързо угасваме. Признайте си, кажете ми, че не е така. А Исус, като видя мислите им, каза, защо мислите зло в сърцата си? Хора, освен, че Бог вижда в сърцето ти без да задаваш въпроси, Той видя злото в сърцата им. Дори в момента, докато ме слушаш, Той вижда какво мисли за мен в момента. Дали ме одобряваш, дали ме съдиш, дали ме критикуваш, дали каквото искаш, Той вижда в момента в твоето сърце. И Господ казва, че видя злото в сърцето им. И даже го каза. Защо мислите зло в сърцата си? Спрете да мислите зло в сърцата си, понеже Той чете и мисли. Освен да чува, Той чете и мисли. Той е уникален по четене на мисли. Не ми ли вярвате? Мога да ви го докажа библейски. Фарисея, докато Исус беше в неговия дом, когато грешницата се покланяше на нозете на Исус, фарисея само си помисли, той не го е казал. Той ако беше пророк, ще да знае коя е та. С две думи, извинявай, фарисеот, значи ти пророк мисли, че знаеш коя е та. Не си пророк. Тогава откъде знаеш? Спал си с нея. Да. Той е спал с нея. Защото, помислете малко, той ако беше пророк, ще да знае коя е тя. Ама ти откъде знаеш каква е тя? Внимавайте какво мислите в сърцата си, защото Бог чете, понеже живота е кратък,
времето е последно и нека да ни използваме сърцата си за зло. Амин? Амин? Казвам ви, че някой от вас ще стигне нивото, което Бог иска за него тази година в името на Исус. Деяния на апостолите, 9 глава, 4 стих. И като падна на земята, чу глас, който му казваше: Савле, Савле, защо ме гониш? Бог задава въпроси. И Бог днес те пита: защо гониш Петко, Сашо? Знаете ли, че докато идваш на църква, можеш да гониш Господа? Ще кажеш как? Когато се закачаш с някой от църквата, когато го търмозиш с думи, когато буквално не си, отхвърляш го постоянно, просто се опитваш да го абортираш, ако щеш. Ти гониш Исус в него, бе, човек, понеже Той има Исус в себе си. Савле, защо ме гониш? И вие знаете преобращението на Павел. Какво се случи в животът му? Чуйте ме, Христос живее във вас. И ако аз в момента заставам срещу вас и говоря срещу вас и ви наранявам, кого мислите, че аз наранявам или отхвърлям? Ако не ми вярвате, ще ви дам друг пример. Исус каза: когато бях беден, ме облякохте, когато бях гладен, ме нахранихте. Кога, бе, Господи, сме те такова ли? В лицето на брата и сестрата. Като нараняваш брат и сестра, ти нараняваш кого? А времето е кратко и последно. И ако го направиш, а пак вземе човека да умре, Господ дори не знам дали ще ти е на помощ. Защото мога ли да ви кажа нещо? Ако имаш проблем с дявола, Бог ще ти помогне. Ако имаш проблем с хората, Бог ще ти помогне. Но ако имаш проблем с Бога, кой ще ти помогне? А? Кажи: Бог задава въпроси. Така че какво ще направиш, ако знаеш, че ти остава малко живот? Какво? Какво аз бих направил? Искате ли да чуете още? Ще бъда благодарен за всичко. Спрете да роптаете против Бога, спрете да роптаете, спрете да... Дори когато някой твой приятел, брат, сестра, комшия преуспява, спри да му завиждаш. Благодари, кажи: Господи, благодаря ти за това, че благослови моят комшия. По този начин с благодарност Бог ще го направи и за тебе. Понеже животът е кратък, вземи да бъдеш благодарен. Когато минаваш трудност, бъди благодарен. Когато имаш трудности, каквито и да са, бъдете благодарни. Словото на Господа казва, че това е волята на Бога. Спрете да роптаете. Какво аз бих направил, ако ми остава малко време? Ще питам Бог за всичко. Защото ако ми остава малко време, кого да питам? Пастора? Комшията? Кого? Бог. Бог! След това, ако искаш, питай пастора. Питай Бог за всичко. Младежи, ако искате да се ожените, питайте Бог. Този или тази за мен ли е? Общувайте с тези хора, които смятате, че сте един за друг. Но на нормални години. Кажете: нормални години. Нормалните за мен поне са над 18. А ненормалните според квартала може и на 12. И казва родител: аз ще ти дам 1 година от мене. Как ги даваш 1 година и тя става по-дълга ли? Как? Дете не може да ражда дете. Тоест, не че не може, но толкова е демонично. Нали ви казах, че ромите бързо се палят, бързо се женят, бързо се развеждат и бързо умират, между другото. Ония ден бяхме в гробищата да погребеме пастора и толкова лица видях на гробовете, снимките, дори хора, които някога сме говорили и просто ги виждам сега. Животът е кратък. Не си фантазирайте, че ще бъдете вечни на земята. Ще се срещнем с царя. Какво аз бих направил? Ще бъда благодарен за всичко, ще питам Бог за всичко, ще се опитвам да бъда верен на малкото. Ако се научим на това, да бъдем верни на малкото, повярвайте ми, че Бог ще ни издигне
на по-големи неща. Бъдете верни на малкото. Що не вземете, мъже, да бъдете благодарни на Господа за вашите жени? Когато жените ви минават първите 100 000 километра, те вече двигателят за смяна на масло. Вземете да им благодарите за това, че ви готвят, че ви гледат децата, че ви закрилят, бъдете също вие, жени, благодарни на вашите мъже за това, че ви работят, че ви носят пари, че ви закрилят, че ви се грижат за вас. Ще се опитвам да бъда верен на малкото, ще търся Господа и ще се моля. Правите ли разлика между това да търсиш Бога и да се молиш на Бога? Правите ли разлика? Да търсиш Бога е по-високо ниво на молитва. Да търсиш Бога означава изключваш всичко и докато не го намериш. Вижте, тук не става въпрос, че изгубихме Господа, чакай отново да го намерим, че сме го изгубили. Той е в нас. Но за да го търсиш означава, че искаш Неговото внимание. Колко от вас имате мъже, жени и жени, мъже? Колко от вас? Когато жената е вкъщи и готви и прави нейните си ежедневски неща и ти се прибираш от работа, ти знаеш, че е там. Визуално в ляво или в дясно виждаш, че е там. Дори чуваш звука и говори тя, ти отговаряш. Но това е дежурно. Идваш, къпеш се, ядеш, какво има за ядене, как са децата, всичко е наред. Лягаш, спиш, на другия ден пак на работа. Това е ежедневно дежурно общуване. Но да вземеш да търсиш вниманието на твоя партньор е точно като това, което казвам, да търсиш Господа. Влизаш вътре и не е това дежурно, как са децата, какво е това. Сядаш, спираш всичко и казваш: жено, да ти кажа честно, много ми липсваш. Цял ден мисля за тебе. Цял ден мисля за тебе и жената също. И мъжо, толкова днеска съм чакал да се върнеш от работа. Оставаш тенджерите, оставаш всичко, хвърляш се на вратата му и казваш: обичам те! Искам да чуя как беше денят ти, искам да знаеш. Знаеш ли, през цялото време мислех за тебе. Ето това е да търсиш Неговото внимание. Казвам ви, разводи няма да има в България. Ако това започне да се направи не просто дежурно. Там ли си? Кажи ми, там ли си? Не, а да търсиш. Това е начинът, по който трябва да търсиш Бога. Чувате ли ме? Правите ли разлика от това да четеш Библията и да изучаваш? Да четеш Библията, отваряш. Сега вече Библиите са и в телефоните, нали? Гледаш стиха, праскаш го във Фейсбук и съвестта ти малко се успокоява, че все пак нещо си казва във Фейсбук и така отбиваш номера да не четеш въобще Библията. Един стих във Фейсбук, когато ти си готов, отчетен си пред Бога. Да четеш Библията и да изучаваш са две различни неща. Януари месец, казвам го смирено, януари месец, като сме постили, обикновено от всичките църкви постим януари месец след Нова година. 21 дена сме постили, или повече май, от 8 януари до края на месеца. Колко беше? 23 дена. Сме постили. И знаете ли какво? Жена ми е свидетел. Изучавах, не просто четях, изучавах Библията по 10-12 часа всеки ден, без да спирам. Всеки Божий ден, без да спирам. 10-12 часа. Чувате ли ме? По 10-12 часа говорим за изучаване, не за четене, просто четеш. 2 глави четеш и разбра, че има Библията 66 книги. А изучаване. Така че какво бих направил аз? Ще се опитам да бъда верен на малкото, ще търся Господа, ще се моля, ще спра да съгрешавам. Ще спра да съгрешавам. Когато се развие греха, не ражда ягоди, ражда смърт. Когато хората умират преждевременно, разбира се, причините са различни, но повечето е поради грях. Хората умират млади и напускат земята по-рано, понеже греха ражда смърт. Знаете ли, че сега можем да кажем изповеди: аз няма да умра, но ще живея и ще разказвам за делата на Господа. Няма да умра преждевременно, обаче живееш в грях и още утре ще умреш. Не говоря съвсем сериозно. С това внимавайте.
Затова внимавайте. Ще търся Господа, ще се моля, ще спра да се грешавам, ако знам, че ми остава малко време. Ще обичам хората такива, каквито са. Чувате ли ме? Нищо няма да ви струва да обичате хората такива, каквито са. Знаете ли каква е... Много ми хареса този човек. Как се казва, ще извиняй? Стефане. Откъде си ти? От Дъбово. Дъбово. Когато виждам някой, че пише слово, това означава, че той оценява словото и си го записва. Самуил, казва се за него словото, че той не оставяше нито една дума на Бога да падне на празно. Ценители са само онези, които записват. Значи Бог е ценен в живота им. Разберете, хора, разберете, че е много важно да обичаме хората такива, каквито са. Защото има нещо смахнато, сбъркано, счупено във връзка с любовта. Когато става въпрос за любов, да се обичаме, хората нямат разбиране, че Бог толкова възлюби света. А в света не са само добри хора, разбирате ли ме? Кажете ми, разбирате ли? Защо тогава ние свързваме любовта на Бога само с хора, които на нас са приятни? Обичаме хората, които не ни нараняват. Ние сме длъжни да обичаме хора, които ни повреждат. Ще кажеш, как е възможно? Мога ли да дам свидетелства? Много пъти, не един път, не два пъти, не три пъти, не четири, през годините ми. Викам го, моя човек, който говори срещу мене. Той знае, че аз знам. Аз знам, че той знае, че говори срещу мен. И той знае, и аз знам, че той знае. Каня го на ресторант. Обядваме. Благославям го с финанси в плик. И той ми каза, ма защо го правиш? Викам, защото така Господ ме учи. Хора, които говорят срещу мене. Подарявам им скъпи неща. Ама защо го правиш? И той ми го каза, аз говоря срещу тебе. И трябва да обичаме. Ако знам, че ми остава малко време, това е което ще направя. И между другото, не спирам да го правя. Чувате ли ме? Не спирам да го правя. Понеже ще се срещна с Бога на любовта. Понеже животът е кратък и времето е последно. И ако има малко време на земята, ще се старая да завърша пътя и вярата да опазя. Знаете ли защо го казвам? Знаете ли? Защото мнозина служители започнаха добре и завършиха зле. Мнозина християни започнаха добре и завършиха зле. Върнете лентата назад. Има християни, които някога сте били заедно с тях, сега вече те не са до вас. Проверете да видите. Някои са били хвалители, други проповедници, трети християни, заедно сте тръгнали. Те са в момента някъде в света или са починали, или са в греха. Понеже животът е кратък и времето е малко, инвестирайте да завършите пътя на Господа до край. И да запазите вярата. В мощното име на Христос изпращам слово върху вашите проблемни тела. Изговаряме изцеление върху телата ви. Сложете ръце там, където имате проблем. Проклиням тази болест. Казах, проклиням тази болест да изсъхне. Казах, проклиням тази болест да изсъхне. И изговарям живот. Изговарям живот върху теб. Казах, изговарям живот върху теб. Изговарям живот и възстановяване в твоето семейство. Проклиням всяка болест. Тумор, изсъхни в името на Исус. Рак, изсъхни в името на Исус. Татко, възстанови животът на мнозина. Моля те за здрави семейства. Издигнете ръцете си, които имате проблеми с семейство. Изговарям възстановяване върху семейството ви. Изговарям пълно възстановяване в семейството ви. Да говорите един език. Да говорите един език.